Кои са петте най-важни неща при зелените покриви? Разбира се, че важно е да имаш и пари, екип, надзор, ландшафтна фирма, но моите 5 са следните. Първото е нещо, което е много познато, със сигурност за всеки от вас. Това е да познаваме и да не превишаваме допустимото натоварване на нашата покривна конструкция. Звучи много просто и лесно, но държах да го сложа на първо място. Второто нещо е, малко стана бързо, второто нещо, тъй като всеки покрив, зелен покрив е преди всичко покрив, във всеки покрив най-важното нещо е хидроизолацията и нейната постоянна защита. След като вече зеленият покрив бъде готов, самия той ще защитава хидроизолацията, но докато не стане готов, първата и най-важната грижа е да се пази хидроизолацията. Третото нещо, или това е, да кажем, тайната на зеленият покрив е в баланса между задържането и забавянето на колкото се може повече безплатна чиста дъждовна вода и бързото оттичане на тази вода, която е в повече. Винаги използвайте само хипс дренажен композит, никога отделни слоеве или пък полиетилен, и винаги, дори при екстензивните покриви, ползвайте водозадържащия слой от хидрофилна каменна вата.